Искам да изкажа своята благодарност към тези деца и към Георги за това, че на практика показва какво значи интеграция на тези деца от домовете с други деца, които имат семейство и родители. Те всички заедно правят своето изкуство и ние силно вярваме, че те ще постигнат много в живота си, защото това, което тази вечер виждаме, тази препълнена или този препълнен театър се дължи до голяма степен и на тях. Благодаря ви.